Добър вечер на всички. Надявам се, че сте добре. Казвам се Магдалена и се радвам да ви видя отново тук на второто издание на Open Stage от събитията на Auto Artist. Нашата мечта е да създадем една обща и глобална сцена за всички артисти. Тази вечер е още една крачка към това и аз нямам търпение да извървим по този път заедно. Благодарим ви, че сте тук. А сега за начало ще се потопим в дълбокия и философски свят на Жан-Пол Сартър с отказ от емблематичната му пиеса Мухите. На сцената ще видим курсистите от майсторския клас на актьорска школа от Ангелите, водени от своя художествен ръководител и режисьор Александър Ненков. Нека да ги посрещаме. Бе пристигнал Арго след дълги години знание. Той се бе завърнал като пътешественик, воден от любопитството и стремеж към откриване на собствената си идентичност. Но градът, който откри, бе задушен от вина и страх, управляван от новия крал. Егисти майка му, кралица Клитемнестра, които заедно бяха убили предишния крал, бащата на Орест, крал Агамемнон. Над всичко тегнеше сянката на Зевс, който бе изпратил рояци мухи, за да излъчват жителите. Орест бе научил за ежегодния празник, деня на мъртвите, когато хора, водени от крал Егис, се оплакват и молят душите на покойниците за прошка за своите грехове. Пред решетката Филип Орест бе срещнал сестра си Електра, символ на потъпканата свобода и непримиримостта към тиранията. Тя покани чужденеца да види в какво всъщност се бе превърнал нейният Аргос. Сега празникът започваше, песни, танци, речи изпълваха площада, но всичко бе в лошия провинциален вкус, присъща Аргос. Зрелището, което уж трябва да носи утеха, всъщност бе фарс, подчертаваше унижението и безумието на народа. Именно тос и шумен и гротесков ритуал предстои да видим. Жрецът и жреците на Зевс от пеката на Егис се подготвят за своя пропаганден празник пред пещерата на мъртвите. Заостен в камък всички очакват момента, в който церемонията ще започне и камъкът ще бъде отнесен, пускайки призраците на мъртвите в града. Само така, казваше крал Егис, мъртвите можеха да бъдат умилостивени, а града да продължи да изкупва своите грехове за убийството на предишния крал Агамемнон. Орест, неговия син, сега е принуден да гледа фаса в пещерата на мъртвите. Изправен пред избора да избяга със сестра си Електра и да поеме по пътя на отмъщението.
Писна ми да гледам този камък. Не е честно ми че той така. Търгува се, нали? Но мислиш, че ги се страхува по-малко. Представи си, би ли искал да си на негово място? Съгаменно, който да ти плещи на главата 24 часа! О, Агамемно! Това би било ужасно, ужасно напрежение. Знаеш ли, имам чувството, че всички се отдалечават след километри, оставяйки ме сама. Камъкът още не е отместен, но всеки от нас запора със своите мъртви и самотен като дъждовна капка. Явно иска да ми побърка. Ето заедно ще изискаме Егис. Да му обясним, че няма да търпим повече да бъде. Егис! Крал Егис! Смили се над нас! Пусти ни вече! Въдя! О, как въдя! Аз съм куптина гнилач! Вижте как мушите се роят около мен като гармани! Точно така, мои мушички, железна! Късайте ме, ме разкъсвайте! Промейте плътта ми до черното ми сърце! Загрешила съм хиляди пъти! Ада те насиптай въдя до небесата! Ада! Мълчи! Ще ми говориш, когато изляза. Егис! Егис! Дай заповедта да почне церемонията! Не можем да понасяме повече! Кучки! Как смеете да оплаквате съдбата си? Забравили сте позора си. Тогава в името на Зевс ще ви освежа паметта. Не е леко. Изглежда, че ще трябва да започне без нея. И нека се пази. Наказанието ми ще бъде заслужено. Обещава да си. Без съмнение се прикрепя. Вас и Даос. Заемайте обичайните си места и бъдете тълпата. Господа, тези хора са на ръба на силите си. Знам, но чакаме лектора. Така да бъде. Ще се разправям с нея утре. Започвай. Вие, забравяйте изоставените, всички вие, чието надежди бяха потъпкани, които не ви останало нищо друго, освен големия ви срам! Вие, мъртвите, станете! Това е вашия ден! Излезте, излейте се като гъст облакоцерни изпарения! Промъкнете се между майката и детето, любовника и любимата му, братята и сестрите ни! Накарайте ни да съжаляваме, че и ние не сме мъртви! Станете призраци, духове, харпи и таласъми на нашата нощ! Станете войници, умрели богохулствайки! Станете горки деца на позора! Станете и вие, които умряхте от глад, чието последен дъх беше проклятие! Вижте! Живите са тук, за да ви поздравят! Храна за вашия гняв! Станете и се нахвърлете върху тях, като гъст дяден, и ги гризете до кокъл! Станете! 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 Мъртви, станете! Те излизат! Те са там! Всички! Ето го! Йоргос! Съпругът, с когото се отнасяше толкова зле. Ето го те. Целувате ме и прегръщате с мъртвите си ръце. Ах, колко те обичам! И ах, колко те мрази! И ти там, Ставрос, ти кръвопиец, с Архимедия до теб. Тук са вашите мъртви деца, протягащи крехките си ръце към вас. И цялото щастие, което им отказахте. Всички мъчения, които им причинихте. Тежат като олово върху техните тъжни, детски, непрощаващи сърца. Милост! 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 Молите за милост! Не знаете ли, че мъртвите нямат милост?
Оплакванията им са вечни, безкрайна злоба. Надявате ли се с добри дела да изкупите злото, което сте сторили? Но което това може да достигне мъртвите сега. Душите им са като знойно, безветрено пладне, в което нищо не се движи, нищо не се променя, нищо не живее. Само безмилостно слънце пече горите скали завинаги. Мъртвите са престанали да съществуват. Помислете си какво означава това в цялата безмилостност. Да, тях вече ги няма. И във вечната им памет вашите престъпления нямат опрощение. Милост! Добре викате за милост. Играйте ролите си жалки актьори, защото днес имате пълна зала, която ви гледа. Милиони втренчени очи се взират в лицата и в жестовете ви. Да, те могат да ви видят, да прочетат сърцата ви. И ние сме голи пред мъртвите. Това ви кара да се свивате, гори ви и ви пари. Този строг, спокоен поглед, непроменлив, като погледа на спомена. Милост, смилете се, простете ни мъртви, че живи сме ни. Плашим се, мъчим се, борим стихи, лицата ви виждаме в образи чужди, чрез траури плач запълваме нужди. От нощта зори, зори до страч, смъртни плач, образа ваш, през пръсти изтича каталена кръв и рани оставили тъга и скръв. Помни до гроба и вашата смърт, спомен до гроба, вие ни твърд, образата ваша до вашите сречи, живота живеем с мъртви очи, образът ви радва и нас да прости. Живеем спомена на вашите мечти, простете ни мъртви, че живи сме ни. Живи ли бяхме и уви, живи ли бяхме и уви, живи ли бяхме и уви. Стига! Ако така изразявате скръпта си, какво ще остане за мен вашия крал да кажа? Защото моето изпитание започна. Земята се тресе, светлината гасне и най-великият от мъртвите излиза. Този, когато опик със собствените си ръце, крал Агамемнон! Кой смета? Електра! Какво означава това, Електра? Защо си в бяло? Това е най-хубавата ми рока и реших да изглежда добре. Искаш да обидиш нашите мъртви? Този ден е техен ден и ти добре го знаеш! Трябва да си право! Защо? Аз не се страхувам от моите мъртви, а вашите мъртви изобщо не ми интересуват. Така е. Вашите мъртви не са наши мъртви. Спомнете си от какъв род произлиза. От рода на Атрей, който коварно преряза гърлата на племениците си. Какво си ти, Електро, освен последната оцелява от прокълнат род? Да, тази курвенска рокля ти отива. Глупица! Търпях присъствието ти в двореца от жалост, но сега знам, че сгреших. Старата мръсна кръв на рода на Атрей тече в вените ти. И ако не се бях погрижил, щеше да не заразиш всички. Зараза! Но почакай, момиче, ще научиш как мога да наказвам. Очите ти ще бъдат червени от плач дълго време. Светотатство! Махнете я! Чули нещастно, момиче, робото на тези добри жени, които си оскърбила. Ако не бях тук, за да опозная гнева им, щяха да ти разкъсат на парчета. Махнете на нечестивата! Да, махнете я! Браво, Електра! Нечестиво ли е да си бедствил? За тези ваши хора не могат да бъдат бедствени, а? Какво им пречи? Тя се смее развратницата. А мъртвият баща стои там.
с кръв по лицето. Агамемнон! Как смееш да говориш за Агамемнон? Как може да си сигурен, че не ме посещава през нощта и не ми разказва всичките си тайни? Ах, ако знаеш каква любов и отнеш диша този дрезгав мъртъв глас в душата ми. Да, смея се за първи път в живота ми съм щастлива. И как може да си сигурен, че новооткрито ми щастие не радва сърцето на нощта? По-вероятно, ако е дъщеря си, облечена в бяло, дъщеря си, която направиш жалка година, ако я види как е запазила възможността си, как държи главата си високо вдигната, по-вероятно е последното нещо, което иска да направи, е да ме обвинява. Не, очите му изкрият в хаоса на лицето му. Той извива окървавените си устни в сянката на мислите. Вярно ли е това, което казва? Не, тя говори глупости по дявол. Луда! Електра, махай се за Бога, иначе греховете ти ще се стоварят върху нас. Махай се. Но от какво толкова се страхувате? Виждам всичко около вас и няма нищо друго, освен собствените ви сенки. А сега чуйте какво ми казвате току-що. В Гърция има бели доволни градове. Градове, които се припитат на слънцето като гущери. Точно в този момент, от това същото небе, деца играят по улицата на Коринт. И майките им не се обвиняват, че са ги довели на този свят. Не, те се гордеят с майчеството. Майки на Аргус, не можете ли да разберете? Не означава ли нищо за вас гордостта на майката, която гледа сина си и си мисли: аз го отгледам. Сега, мълчи или ще ти натикам думите в гърлото. Да, така и те да млъкне, стига си говорила. Слънцето грее. Всякъде в покрайнините хората излизат навън, гледат нагоре и казват: хубав ден. Толкова ли сте решени да ви правите на нещастие, че не забравите просто да радост в селето, който се разтопа по нивите и казва: хубав ден. Не, вие стоите там, мрънкате и ме молите, по-мъртви отколкото живи. Смейте да помръгне с пръст, страхуваните да ме раздвижите скъпените си призрази. Примерно, ако направите някакво движение с ръка и случайно усетите лекава мъгла и тя да е призрака на баба ви. А сега вижте вместо. Тягва на ръцете си към небето, като някой току-що събуден от сън. Аз имам пълното си място по това небето ви повече. И небето ви плата върху мен. Виждаме. Единственото нещо, което усещаме в полата на вятъра, който гади кухите. А къде са мъртвите според вас? Мислите ли, че им търпват с мен? Народ на Аргус! Тази жена осквернява всичко, което е на най-свято. Бургои и на всеки от вас, който се слуша в глупишките думи! О, мъртви мои! Ифигения моя по-голяма сестра! И Агамемнон, мой баща и нитопетно крал! Моля, чуйте молитвата ми! Ако съм злосторнична, ако осквернявам скърбящи ви сенки, моля, дайте някакъв знак. Но ако, скъпи мои, одобрявате това, нека нито листо помръзне, нито стръмче трева, нито звук прекъсне свещеният ми танц. Защото аз танцувам за щастие, танцувам за радост, танцувам за мир между хората. Скъпи мои мъртви, призовавам вашето мълчание, за да могат да бият тези хора в сърцата ми. Мен. Вижте как танцува леката глава, вижте как се родката и знаме на вятъра. А моите
Мъртвите не правят нищо. Вижте, изражението им е страх на лицето. Не е това, не е лицето сплашена. И какво ще кажеш? Що мълчиш? Си губя думите с нея. Спори ли човек с злокачествени паразити? Не, той не различи. Той ми стъп! Отначе към нея миналото беше грешка, но грешка, която може да се поправи. Не се страхувайте! Ще се разправя бързо с нея и ще сложа край на проклетия ви род. Отговорите, заплатите не са отговор. Тя толкова, тя е щастлива, а мъртвите сякаш ще закрилят. Твърде щастлива е тази Електра. И аз пък кажа, толкова разтърси на слънцето. Мъртвите мълчат. Егист и излага. Щом видя, че Електра дръзва да оскверни празника му, Зевс се провъзгласи в защита на бутафорната власт на крал Егист. Гръм разтресе небето и светкавица удари камъка, който пазеше входа на пещерата на мъртвите. И камъкът се разцепи и на Електра! Богове, смилете се над нас! И свенчиш ли на постоянен род? Сега знаете какво става, когато се слушате в думите на Изкусителя? Проклятие се стовари върху града! Не е наша вината. Ние сме невинни. Тази жена, тя дойде да изслуши сложения си визит. Бригада с нея! Подавайте мен! Подавайте! Мълчали, кучки! Отмъщението е мое, не ваше. Видяхте какво се случва, когато не ме слушате. Камъните се цепят на две. От сега нататък ще знаете по-добре, отколкото да се съмнявате в владетели си. Разпръснете се по домовете си, мъртвите ще ви правят компания и ще бъдат ваши гости на утрешната зора. Направете място на трапезите си, по огнищата си, в леглата си. И се погрежете доброто ви поведение да изтрие спомена на това, което се случи тук. Що се отнася до мен, макар и опечален от недоверието ви, ви прощавам. Но ти ли? Да, такова му. Този път не успях, но следващия път ще стане по-добре. Няма да има следващ път. Обичаят на града забранява да те накаже деня, когато мъртвите с нас. Ти знаеш, че това и се възползва от него. Но ти вече не си една от нас. Прогонвам те завинаги. Ще се тръгнеш после, с нищо в ръцете, в тази безсрамна рокля. И с настоящето нареждам на всеки мъж, който те види в пределите на града, след като слънцето изгрее, да те убие и да отърве града от проклятие. Така каза кралят! Щом видя, че Електра дръзва да оскверни празника му, Зевс се провъзгласи в защита на бутафорната власт на крал Егист.